Знаете ли, че ако вие сте пострадал от престъпление, то вие също имате право на адвокат, а не само обвиняемите лица. За съжаление обаче, рядко пострадалите лица осигуряват адвокатска защита, без да са наясно, че имат право на такава и без да са наясно какви всъщност са ползите от осигуряването на адвокатска защита на пострадалите лица. Често в тези случаи, в които не се ползва адвокатска защита, пострадалото лице разчита на така нареченото служебно начало, при което съответният орган сам следи за развитието на самото производство и сам преценява изцяло въпросите, свързани с производството, включително и с събирането на доказателства. Когато има обаче адвокат, това значително може да подобри работата на самият орган, а и значително да увеличи шансът от разкриването на престъпление, както и от това да бъдат спазени всички права, каквито имате като пострадало лице и да не понесете някакви неблагоприятни последици от това, ако пропуснете да упражните определено ваше право. Това е темата ни в този епизод. Здравейте! Аз съм адвокат Сокол Нетков и съм отдаден на правозащитна дейност вече повече от 10 години и днес с удоволствие ще коментирам темата, която анонсирах преди малко. Знаете ли защо всъщност адвоката може да ви помогне страшно много, ако имате такъв и сте пострадало лице от престъпление, въпреки че много често полицията, а и въобще органите, които са ангажирани с наказателното производство, могат да ви убеждават, че вие всъщност нямате абсолютно никаква нужда от адвокат. Това обаче е дълбоко погрешно и не е вярно. И сега ще ви обясня защо. На първо място, адвокатът ще е този човек, който ще изпълнява ролята да наблюдава действията на държавният орган. Да съблюдава дали се извършват съответните действия, които се изискват по закон, да наблюдава дали се спазват процесуалните срокове, да наблюдава дали вашите права в пълна степен биват спазвани в това производство и дали не се нарушава някой от вашите права. На следващо място, основна роля на адвоката е и това, че той може да извършва самостоятелен анализ на фактическата и правната обстановка, или иначе казано, адвокатът може да предлага да се събират определени доказателства, които държавният орган може да пропусне. А това би могло да доведе до затрудняване разкриването на престъплението или до нарушаване на някое ваше право. Нека сега да разгледаме основните права, които всъщност вие имате като пострадало лице в наказателното производство, които за съжаление често може да се окаже, че въобще не сте ги чували, нищо, че сте участвали в такова производство или някой някъде формално и бланкетно ви ги е подхвърлил, само да се подпишете, без дори да знаете смисъла на съдържанието на документа, който разписвате. Сега ще обясня съвсем накратко основните ви права. На първо място, както стана ясно в самото видео, вие имате право на адвокат, повереник, което право е от изключително значение, много важно да бъде упражнено. На следващо място, по време на наказателното производство, вие имате право да правите искания, бележки и възражения. Това също е много съществен елемент от палитрата от процесуални права, които вие имате като пострадало лице. Но за да ги използвате пълноценно и ефективно тези права, сами разбирате, че се нуждаете от юридическа подкрепа и правна помощ. На следващо място, като пострадало лице, имате право да се възползвате от мерки на специална защита или закрила, когато сме в хипотеза, в която вие сте застрашени по някакъв начин
в хода на наказателното производство от привлеченото към наказателна отговорност лице. Това означава, че, например, ако има риск за вашето здраве и живот от обвиняемото лице, спрямо вас имате право да изисквате специални мерки за защита, за което също обаче е почти задължително да имате правна подкрепа и съдействие, за да може да реализирате това ваше право. Разбира се, имате и право на това да бъдете информирани за хода на наказателното производство. Изключително полезно, важно право, което обаче почти 99% от случаите пострадалите лица или не го знаят, или не се възползват от него. Разбира се, в тази посока също е важно ползването на юридическа помощ и подкрепа. Естествено, също така имате и право да обжалвате определени актове, които накърняват вашите права в хода на наказателното производство, а също така на края на наказателното производство имате право да участвате и при предявяването на разследването. Това означава, че имате право да се запознаете с съдържанието на материалите, на всички доказателства и материали, които са събрани в хода на съответното досъдебно производство. Това право обаче често се пропуска, тъй като за да може да се ползвате това право, вие най-вероятно няма да знаете, че трябва да направите нарочно волеизявление или специално искане, че желаете да се ползвате от това право. За съжаление, още един проблем. Често полицейските служители или разследващия полицай ще ви обясни, че поначало не е необходимо да се запознавате с материалите по досъдебното производство, за да може да спестите на съответният служител едно процесуално действие. И в продължение на това, което казах, защо хората или пострадалите лица често не се възползват от правата си, искам да допълня малка информация по този въпрос. И това е така, защото, както казах по-рано, за да можете да се възползвате от палитрата от процесуални права, които законът ви дава, вие трябва да направите специално волеизявление, че искате да се възползвате. А както казах по-рано, често ще се случва съответният държавен служител да ви посъветва, че нямате нужда да се ползвате от тях и съответно вие няма да се ползвате от палитрата от процесуални права, които ви предоставя закона, а това е изключително опасно, по мое мнение, по мнение на един правозащитник, какъвто съм аз и човек, който държи съответната личност, съответният гражданин да ползва всички права, които му предоставя закона. Ето защо е много важно и в контекста на това, което казвам, ползването на юридическа подкрепа, правна помощ, защото тази стъпка много често се пропуска и съответното пострадало лице, без почти да разбере, се оказва елиминирано или дисквалифицирано от наказателното производство в контекста на това, че няма възможност да ползва правата, които му предоставя закона. Това е съвсем накратко по темата, свързана с това има ли право пострадалото лице да ползва адвокат, необходимо ли е да ползва адвокат или това важи само единствено за хората, които са извършили престъпление. Както говорих през цялото видео, разбира се, пострадалото лице е много добре, ако използва адвокатски услуги, защото това би подпомогнало значително охраната на неговите права и може да подпомогне процеса по събирането на доказателства и да елиминира риска от евентуални пропуски в самото наказателно производство. Надявам се да ви е харесало видеото. Това беше по темата. Също така, ако имате нужда от съдействие или консултация, разбира се, аз и моят екип с удоволствие бихме помогнали да разрешиме вашия проблем и да ви защитаваме в качеството ви на пострадало лице в наказателно производство. Благодаря ви!